Здравейте! О, извинявайте! Здравейте! Ей! Гъс! Топчи тук да... Здравейте, вие сте с поредната емисия на BTV Репортерите. Аз съм Киборг Киборгян. Горе, моля се работи така. Виждам какъв е идиот. Абе, бе, стой се хилил, бе. Здравейте, вие сте отново с емисията на BTV Репортерите. Аз съм Киборг Киборгян. Аз съм Гюзел Гадриев. В емисията ще видите след опустошителните Катрина и Рита из Америка най-после ще видим ураган и у нас. Гирган отнесе вече курник в село Симитли. Специален репортаж. Село, бе, копеле. Ураган Гиргана вече отнесе курник в Симитли. Специален репортаж на телевизия Адам и Ева Сад от мястото на трагедията. Фолк-певицата Ивана си призна, че е мъж. Не мога да живея в лъжа и измяна и неверие, коментира известният фолк-тръвестит. Подробности в стриптиз предаването Пияни в бара, нощници. Таксиметрови шофьори вдигнаха стачка поради неочаквано вдигане на цените на природният газ метан. Протестите... Копале, не виждам, че ти казвам. Протестът е провокиран от желанието за увеличение на заплатите на работниците от завода за животински екскременти в село Подгомер. Кръводарската R&B звезда Бичето празнува 18-ти рожден ден. Въпреки вип характера на събитието, папараци издебнаха от параплана на рожденника и неговите гости. Освен тесния семейен кръг, светските хроникори разпознаха на снимките Русица Кирилова, Петя Бояклиева, Сашка Васева и холивудската Друсокоска Анни Космин. Кръводарската легенда получи куп подаръци, сред които гумени бутуши от реномираната марка Гочев Евроимпекс. Черешката върху празничната торта на Бичето обаче беше кравата стриптизьорка от балет Вимето Лечка. Да. Аз ли съм? Да. Благодаря ви, колега. Стиги се, Хилил! Моквай! След феноменалния успех на Левски и ЦСКА на европейската клубна сцена, звезди плащат луди пари, за да се докоснат до световната известност на родните футболисти. Примамен от блясъка на славата, родната фолк-легенда Азис не устоя и се записа като редови бранител в плевенския Белите орли. Щом научил името на отбора, Миро от Каризма също подаря своята заявка, както направи и колежката му Галя. За съжаление, молбата на Галя бе отхвърлена от безкомпромисният селекционер Шаван Шаолинч заради липсата на координация на двамата. На дамата Копале. Не виждам Копале, много съм малка. Кьорав си! Кьорав, Копале. Да, ти си фен на Кьора, Копале. На Кьора, да, съм фен. Сега виждаш ли? Какво говориш, човек? Виждаш ли? Здравейте, вие сте семейство на BTV Репортерите. За съжаление, молбата на Галя бе отхвърлена от безкомпромисния селекционер Шаван Шаолинч заради липсата на координация на дамата от Каризма. В отговор на атаките, Азис и Миро коментираха новото си амплоа. Ние сме истински футболисти. Изростени сме, снимаме се по кориците на списанията и не сме вкарали нито един гол. Коментираха поп-фолк и поп-легендите. Разбрах, че нашата приятелка Зара от Big Brother е родила. Така ли е? Да, щастливата Зара стана майка на 3 килограмово дете, отроче от неустановен до момента пол. Младият Орфей е кръстен на баба си Радка и дядо си Димитър. Много интересно име. Щастливата родителка твърди, че е заченала непорочно в къщата на Big Brother вследствие на изпарението от парането на свръхпотентния помориец Здравко. Победителят от Big Brother обаче отказа да коментира с извинението, че се колати с немски туристки на яхтата си в открито море. Според запознати, Здравко е отказал да припознае забатото дете като негово. Младият Орфей, който нагалено е наричан Зъбчо, все още няма бащино и фамилно име. Зара обаче вече има нещо предвид и най-вероятно ще кръсти детето на любимият си режисьор Кузмен Пламен Джонс. Пернишки миньори отмъстиха на фолк-певицата Кати. Трудоваците оговорили за гастрол паловата фолк-пеперуда, която трябвало да посети известното заведение Дупката, намиращо се в изоставена мина. Живявайки се в ролята си на звезда, Кати отказала да стъпи в заведението под предблок, че е прекалено андерграунд. Ощетените подземни труженици грабнали кирките и с викове пронизали чисто новата лъскава лимузина на пернишкия секс символ. Огорчената Кати коментирала със следните думи. Те не могат да помрачат настроението ми. Нарочно сложих вестници по номерата, за да продам колата си с печалба.
пък и оттам, откъдето идва тази А8, има още много. Не знам откъде идва тази А8, но знам къде отива нашата емисия и тя отива към своя финал. Бъдете повече живи, не на последно място здрави и ако изпълнявате горните две условия, следващите реклами на водки и цигари са за вас. Аз бях Кибор Киборгян. Аз Гюзел Гадриев. Останете с програмата на телевизия Time Out. От нас довиждане и без изкарване на Рамадан Байрам.